ще правя номер с карти. Ето ви картите. Значи, ето ги. Разбъркваме ги. После. Ето. Просто ето гледайте. Така. Едната страна е 4 спътия, другата 5 спътия. Слагате ги и така зад гърба си и решавате коя. Ето аз ще сложа 4 спътия така. И казвам 4 спътия. Този казва, да, човекът, който го гледа. Слагате картите зад гърба си и премятате тази карта най-отпред. Казвате 5 спътия, така, 9 спътия, 9 пика, само че зад гърба си ги сменяте така, че той да не види. 7 спътия слагате на ръцете. Разбрахте ли? Много е просто. Това беше всичко от мен. До скоро, хора. Запомнете, аз съм Ален Симеонов. Може там да показва BG LAN Games.